Що си с такива панталони, бе? Абе, то панталона ще го устойчив, бе, брат. Baggy jeans mafia all day, all year, you know. Абе, аре, бе, топло ти е, бе. Абе, въобще не ми обяснявай, бе. Аз цяла година си ходя така и ми е идеално, бе, брат. То даже ми става още по-хладно, защото ветровете навлизат, брато, тук през панталоните, сеш. Брат, как не завираш? Въобще не забирам, въобще не ми обяснявай, няма хора с някакви къси панталонки, съм като някакъв рибар, брато, целия да фане кърлежи тук в това. Аре, бе. Мязаш на скейтер, аре, стегни се. Real G, you know, gangsta. Колко рози трябва да ти подаря, сърце, живота и дома си дадох само, за да бъда с тебе. Кой ден е? Пак е събота и пак е 3, пак едно разбито сърце не спи. Какво не знаят те? Те не знаят, ти си ми живота и мисълта, че друг те докосва, ме кара да крещя. Какво искаш да кажеш на бившата ти? Откак те няма, отвори рана, след теб депресия ме хвана, в главата си ми само ти. В кой клас си, бе? В А клас съм, братле. Ние сме интелигенцията и всички други класове са много под нашето ниво. Клас са страшни зубари. Еми да, брато, ама ние поне учим, искаме да се развиваме, не сме като простолюдието, Б клас, В клас и останалите ненормални диваци. Този опадък, тази оттайка. А клас сме ангелчета. Никой не ви харесва. Никой не ни харесва, на нас не ни пука. Простолюдие! Какво правиш, бе? Остави ме, че цъкам Clash Royale, бе, брат, на една победа съм от 20-та арена. Къв ти е дека? Така, Electro Wizard, Пека, Спарки и най-великата карта Mega Knight. Това е най-трагичният дек. Най-трагичният дек, ама само като им пусна Mega Knight всички левпат, нали? А даваш ли пари за играта? Много ясно е, брат, даже вчера източи картата на майка ми. И колко пари си сточил? 500 лева некъде, брат, запаса. Абе, тая игра не умря и 2018-та, бе. Абе, как ще умряла 2018-та, бе? Само да ти кажа, че Clash Royale не е Fortnite номер 2 и че Clash Royale е единствената игра, която винаги ще бъде на мода, брато. И не ме интересува колко пари ще източи от картата на майка ми и баща ми, ако ще и на улицата ще останат, обаче аз тая игра ще я превърта. Ти не си добре. Ало, ало, трафика ме хвана. Ало, ало, лудница голяма. Ало, ало, стягаме колана. Чики, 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 баум, всеки мирен ще изям. Какво си хванала? С една ръка съм фанала волана, а пък с другата слагам си спирала. Какво ми мрънкаш, че съм леко закъсняла? Мене 9 месеца ме чака мама. Бившият ти спа с мен. Мале, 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 мале! И с теб ли спале? Мале за медале! Мале, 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 мале! Но ти вземи го! Подарявам ти го! Бившият ти беше много зле. Ей, откак съм се родила, Бог наказва ме с такива. Първо свалят ми звездите, после бърша си сълзите. Тонка, казах ти, че в Люлин има рептили, бе, брат! Не вервам, бе, брат! Айцо, цвайцо, драйцо, дра! Нека да му направим бутомия, бе, брат! Добра идея! Нека да видим дали има ефект. Да имаш богато дади е най-хубавото нещо на света. Глезла. Глезо, ама всичко каквото искам го получавам, нали? Да, защото си меркантилна и баща ти дава всичко. Ами аз съм меркантилна, да, но пък за сметка на това съм осигурена финансово до края на живота ми. Имам всичките пари на света и мога да си позволя всичко. Не те ли е срам? Ами не ме е срам да ти кажа често, даже изобщо. Щом баща ми може да ме глези, няма да избера най-жалкия минимум. Все пак аз съм от аристокрацията, не от простолюдието. А сега отивам до мола да си купа 120-та ми чанта за този месец.
Здравейте, приятели! Днес ще изследваме Паранормалното в надежда. дано да оцелеем! В това страховито приключение. Виждам! Това да не са костите На Алекс Бразилия! Настръхнах. Аз буквално настръхнах. Пандишпанче, купих си тези слушалки от Тему на страхотна цена. С тези слушалки мога да правя каквото си поискам. Да слушам любимата ми музика. Когато говоря с двете ми гаджета, вместо да ползвам телефона, мога да ползвам тези слушалки без никакъв проблем. А вие можете да получите отстъпка в размер на цели 100 евро, като използвате моят промокод DZX 6828, ако сте нови потребители в приложението. брат, този сезон ставаме шампиони, на 100% съм сигурен, усещам го. Предните 16 сезона не можахме, ама този сезон ще стане. Абе, не разбрали, че с този сезон нищо няма да стане. Наско ще проиграе пак всичко на казиното. Без Мъри сме за никъде. Абе, мани го тоя Мъри, бе! С тази звездна селекция, където направихме, ще влеземе в Лига Европа, бе! Рилдо е новия Неймар, разбери, бе! Да, ние все такива чакаме, Рилдо и Рикардиньовци. А работата сигурно ще къде е, бе? Когато Мъри беше тук, Папи Галчев беше като Малдини на левия бек. Спокойно, бе, приятел, няма се притесняваш. Мустафа Сангаре ще стане голмайстор на първенството и ще ни направи шампиони, не бой се. То Сангаре има техниката на телк, бе. Как то ще... Два пъти наляво, чек, чек. Три пъти надясно, чек, чек, чек. Може си накрая, ще те наиграя, пак ще се обърна, чек, чек, чек. Какво ме молиш преди малко, бе? Моля всички тарикати, дай, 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 да дадат сертификати, дай, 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 дай. Като гледам дъщеря ти, най, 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 най. Ех, принцесата на тати. Ти нямаш право на мен. Ти си ходиш проблем. А ти, мъж на много жени, специалиста по лъжи. Ожени се, разведи се, накрая ще се съберем. В петък ходим клубове, събота пълним чанти. Скачаме законите като група емигранти. Рап ли слушаш? Как ще слушам беге рап, бе? Това не е нормално, бе. Рапа умря много, много отдавна. Знаеш ли що? Защото в текстовете няма никакъв смисъл. Никакво послание. Всички са някакви пълни филмари. Не мога ги понася най-вече то ланеца и ония Бобар Армани ли беше? Какъв беше? Мамо, носиш тениските, нали? Това няма никакво значение, човек. Без значение, аз повече рап в живота си никога няма да слушам. Всяка вечер си слушаш рапа, а? Не, нещо си се объркава, аз не знам какви марсианци си, аз повече предпочитам операта. Операта! Мани го това рап там, филмиран.